Втори ден органите на МВР в Бургас съдействат на регионалната здравна инспекция при проверките в големите търговски обекти и пазари в морския град. Ще следят за противоепидемичните мерки, така и за проверки на сертификатите, дали те съответстват на документите за самоличност, които съответното лице носи у себе си. На прицел са и хранителните магазини, в които няма изискване за показване на зелен сертификат. Там обаче има ограничение за броя на клиентите, които могат да влязат в едно помещение. Проверките кът и в градския транспорт, където има изискване за носене на маски. До момента няма санкционирани лица. Затягането на контрола е във връзка с усложнената епидемична обстановка в морската община. Заболеваемостта в Бургаска област премина психологическата граница от 1000 на 100 000 души. Вече е издадена заповед, с която от 14 януари се преустановяват плановия прием и плановите операции в болниците в Бургаска област. За сега децата остават на присъствено обучение до второ нареждане.